Наш Господ и Спасител, и те молим, Татко, тази вечер, отвори, Татко, небето си, Боже. Дай ни Твоята благословия, Боже! Дай ни Твоята благодат, Господи! Обичай се с Твоят мир в името на Исус, те моля, Боже! Татко, тази вечер, Ти, Боже, празнуваш със Твоите ангели. Ти, Татко, си ни казал, ако един човек повярва и се кръсти, той ще бъде спасен. Благословен да бъдеш, Девла, от сега и до века, Господи. О, Девла, и стигам ти като цар и господар и те моля в името на Исус да благословиш. В името на Исус, Девла. Мисли, айде ти, Славчо, положете всичките в името на Исус. Положете ръка върху тях. Аз се моля ти за техните нужди. Айде, молете се набързо, аз ще мина след вас. Айде, нека да се молим за тях, ако някой има нужда. Ако някой е болен, още по време на молитва, може да го изцели съвършено. След това ще поканим, ако иска някой да се молим за него. Бог лекува болести и всичко. Ме бързо дишала, ме бързо дишала. Как страдам аз, светът далече. Страдам не мога без тебе, не мога да живея в този свят. Животът мой се пада. Алелуя! В ужасен мрак чуя